Слушайте това тестово ревю, задължително го слушайте с слушалки. В днешното видео ще видим дали всъщност звука от ефтини слушалки е добър, дали изобщо се предава такъв и да им да изобщо стане, защото това изследване, което направих съвсем наскоро, сега го правя в момента, беше, че по-ефтините неща, като техника, винаги са по-добри, то особено телефоните и слушалките. Аз сега ще видя колко всъщност е добро това и дали изобщо има някаква разлика. Сега, аз ви препоръчвам този тест да бъде слушан с слушалки, за още по-добър експириенс. Разбирате ли, защото сега не се знае колко всъщност мале, как ма дразни то тъпкейс, както и да е. Дали всъщност се чувам окей, защото аз не искам навсякъде. Майко мила. Добре, чакайте малко. Ще направим този тест така. Дърпам слушалките ето така назад. Мисля, дърпам ги назад да следните звуци да предават. Ако случайно се чува ясно звука, значи смятайте колко са зли тия слушалки. Разбирате ли? Защото звука не трябва, когато сте по-назад от самия звук, не трябва да се чува. Сега, ще видим дали ще стане този експеримент, който аз правя. Слагаме, подбираме този мале. Удобно. Мале, не ще да стои пет телефона. Обаче, какво да направя? Пак не ще да стои. С какво? Така. Мале, майко. Добре, къде го подпра този тъп телефон, не мога да разбера. Така. И сега. Чувам ли се окей? Чувам ли се добре? Чувам ли се изобщо? Има ли проба? Така. Следващия звук е като отдалечим от обекта, отдалечим самите неща. Той виждате вече че сте на предната седалка. Проба. Ви бяхте на предната седалка току-що и би трябвало да не сте чули толкова много от звука. Или поне сте чули малка част от звука, надявам се. Така, сега пак. Проба. Много откачено клипче, но като цяло правя този анализ го правя, защото искам да направя това изследване, защото тези слушалки са много ефтини, но за сметка на това звука, който свират е наистина качествен. Също като ви говоря, че наистина от такива слушалки аз не очаквам нещо, кой знае какво и просто звука се получава много добре. Сега, буквално сега в момента е свързан, сега имаме две такива жички. Това е другата жичка, която обаче идва от към за звука на слушалка, т.е. за тия възглавнички да издават звук. Т.е. се слуша музика. Това е жакът, където се ръгва в дъпчетата. Това е толкова грешно звучи. Ръгва се и това е. Виждате, в момента аз съм свързал единия кабел. Съм го свързал. Честно казано, сега ми е много интересно как всъщност звукът ще се отдаде, как всъщност звукът ще се получи, защото аз не съм от тези професионални контент креатор, стримери, които имат някакви техники, които да сканират за звука, ако има някакъв звук. Аз просто разчитам на една проба от един телефон, аз тествам от един телефон и това е. В смисъл, аз дори като в кейс човек, те ми правят проблем, не може да свържи самия звук. А като махна кейса, да, което е много яко. Обаче проблемът тук е, че при такива слушалки звукът не е много хубав. Като ви говоря, че трябва да имате слушалки, които в най-скъпите слушалки звукът пак не е хубав изобщо. Мисля, слушалките се ползват за
слушане на музика, не за говорене толкова много. Защото бяха на едни тапички и нямаха тези две възглавници, които да са ви тук удобно на ушите и нямаха тези микрофони вкарани в тях. Беше просто dedicated микрофоните и нямаше, беше само единствено така свързано. Сега, аз говоря, ама не знам дали ще свържи някакъв звук изобщо, защото сега се окаже, че трябва да говоря, аз на всички страни говоря, съм правил микрофон до устата ми, това звучи много грешно. Трябва да се чуя някакъв звук и да, трябва да стане. Да. Но също така малка история, какво беше предикт, че тези слушалки исках някакви слушалки за стабилно, да не слушат работа в ежедневието, като играя игри, като правя някакви неща, да кажем, с тях. Слушам някакви неща, да знам, няма ви какви са. Не съм такъв човек. Но когато слушам музика, когато слушам игри, когато играя игри, ми е много важно звука. Тук забелях един проблем, че тези слушалки в един от тия канали звукът не се предава. Тоест, има и от време на време разминаване с картината. По някой път звукът идва само от една слушалка, не идва никога от двете. Или от едната ще дойде един път, или от другата, или от едната, или от другата. Ще дойде звука. И тук всъщност ми идваше големия проблем. Чакай да говоря на микрофон, който не знам дали засича нещо. Направих няколко проби, направих на звука. И аз нищо не открих, честно казано, като разлика. Честно казано. Надявам се нещо да се получи, да се засича, защото наистина ще откача. Ще откача просто. Но това сега наебал съм тъпата дупка, специално единствено, за да може да се предава тъпия звук, който дори може би няма да го предаде. Не знам откъде идва проблема. Явно тук отново в тия слушалки от 100 лева, отнем, че имам проблем в микрофоните, имам проблеми в звука, така че тук нещата са наистина изненадващи, че кой ти говори това нещо? Разбираш, ти си купуваш шалко и да имаш идея, а то дори микрофонът ти не бачка. Надявам се да бачка си това видео. Но да, почвам видеото сега, няма нужда да правя толкова дълго видео за една тъпа проба. Ще го пусна и ще ви предам какво се е случило като развръзка. Така че стойте на линия задължително. Така че връщаме се след малко.